От днес в България сме. Чакайте се да... Хайде, махай се тук, ма! Махай се тук, ма! Костите шватка да ми... Хайде! Изчезвай тук! Чувай, какво ти казвам! Изчезвай тук, хайде! Изчезвай, ма! Чакай, чакай, чакай! Изчезвай, ще се ма приготвя до пръста! Госпожа, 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 чакай, чакай, ще го щупя, чули! Госпожа, моля на госпожа! Чакай, чакай! Махай се тук, ма! Без агресия, без агресия! Чакай! Без агресия, чули, какво ти